В началото на своя анализ за изтеклата 2020 година генерал-майор Явор Матеев изтъкна, че въпреки пандемията от COVID-19 задачите и тренировките са изпълнени успешно от военнослужащите и офицерите на командването. Парашутните скокове, отбеляза той, са изпълнени на 95%, което е огромен процент в пандемичната обстановка и е коствало огромни усилия на командването. През предходната година успяхме да изградим 4 групи специални сили, качествено различен учебен център за подготовка и бойно осигуряване на специални сили, щабен батальон и логистичен батальон. Смятам, че е сериозно постижение, но това е и сериозно задължение и отговорност, защото развитието на тия формирования е необходимо и е планирано да продължи и през тази, и през следващата година, развитие и в качествено, и в количествено отношение. Успяхме през годината да осъществиме основните учения и подготовки. Сертифицирахме на необходимото ниво нашата тактическа група за специални операции за изпълнение на задачи в рамките на силите за отговор на НАТО, както и щабния личен състав за компонентно командване на специалните операции на силите за отговор на НАТО. Подготвихме и сертифицирахме няколко контингента за изпълнение на мисии и операции зад граница. Тия контингенти реално изпълняваха задачи, успешно задачи, върнаха се в страната и ние продължаваме подобно изпълнение и сертификация на задача и през тази и през следващата година. Успяхме да осъществим такива обществени поръчки, реализацията на които промени процента на реална стойност на средствата, които се отделят за капиталови разходи в силите за специални операции, каза още генерал Матеев. Затова през изминалата година се реализираха много проекти, свързани с изграждането на новата материална база, окомплектуването на личния състав със средства за разузнаване и балистична защита, прибори за нощно виждане, прецизни прибори за стрелба, каски и не на последно място новите автомобили. Активен е командира на съвместно командване на специална операция, активно е командването и това се вижда по резултати, които отчитаме днес. Всички сме на общото мнение, че особена година, трудна година, знаете причините заради пандемията, но въпреки предизвикателствата, които пандемията предоставя не само за обществото, но и за българската армия, в частност за силите на специални операции, рядко успешна година за тия мъже и жени. Адмирал Евтимов също отбеляза успешните сертификации и всички нововведения в подготовката на военнослужащите за задачите, които им се поставят. И им пожела да държат курса както досега, да вървят смело по пътя и неминуемо успехите ще дойдат.